Какво сте ни приготвили? Една песен на Джими Съмървил. You Make Me Feel се казва. Супер. Добре, а българска песен? На Марио Скуркински. С кое ще почнете? С You Make Me Feel на Джими Съмървил. Окей. You make me feel mighty real. You make me feel mighty real. When you've got me going like I knew you would, and the music's in the air, I feel real good. Then you kiss me there and it feels real good, 'cause I want you to man. Аз те познавам по гласа. Аз те познавам по гласа. Кой е той? Това е Иван. Ми да. Той е. Ау! Дайте следващото парче. Мен много ми харесва обаче. Изабела. Да. Изабела, дайте втората песен. Чакай да... С какво се занимаваш? Танцувам в... Калигула. Да. Аз не го познах. А естествено ли са ти гърдите? В смисъл... Аз искам да Следствие на хормони ли са? Едната да. Здравей, миличко. Много хубави гривни имате. Притеснявам се малко. Много стилно. А и то колан тип Тази е Междузвездни войни. Да ви спея още една песен. Да, на всяка цена. Как? Вълшебна нощ се спуска над града, красиви хора търсят нежността. Защо се скрихме двама от тъща? Защото там, тиридам, тиридам, дали от любовта, дали от ей така. Защо се скрихме двама от тъжда? Защото там, тиридам, тиридам. Да, стига. Предлагам да пуснем Изабела за Софийския кастинг. Браво! Браво, скъпа, браво! Браво. Нещо да кажете на участниците, които тепърва ще севат. Успех на всички. Ефектно тръвестите. И се държеше... Най-беха смешни краката ви. Как беха разгърнати като на И се стана така.